Здравейте, аз съм Холи. Добре дошли в поредния епизод на "Можете ли да продадете това?" След малко ще ви покажа как наистина да правите страхотни продажби с тази гама. Но не само чрез изброяване на продуктите. Ще ви покажа как да ги позиционирате, как да разкажете историята и как да превърнете обикновени текстилни изделия в колекция, която клиентите всъщност искат да купят. Защото ето е чистата истина. Възглавниците и килимите не се продават просто защото съществуват, а защото се вписват в начина на живот, който клиентите желаят. Така че нека да започваме. И така, нека започнем от тук. Имате онлайн магазин. Може би вече сте пуснали стоки за дома. Може би сте опитали с възглавници или дори с килими. Но нещо не се получава съвсем. Трафик може и да има, но конверсиите не са там, където искате. А проблемът обикновено не е в продукта, а в това как е представен продуктът. Клиента вероятно не си мисли: трябва ми 9-10 см килим от юта и памук. Те си мислят: искам домът ми да изглежда по-топъл, по-спокоен, по-подреден. Въпросът е: можете ли да вземете едно обикновено текстилно изделие и да го превърнете в нещо желано? Нека разгледаме това. Това, към което се стремим, е просто: искате продукти, които изглеждат добре в магазина ви, продават се лесно и насърчават клиентите да купуват повече от един артикул. Не само една възглавница или килим, а комплект, визия, история, защото точно там маржовете ви наистина растат. А тази гама е идеална за това. Нека започнем с нещо доказано. Това е кръглият килим от юта и рециклиран памук. Вижте го само. Продаваме ги от над 10 години. Само това вече ви говори нещо. Това означава, че не се влияе от тенденциите. Този продукт е постоянен. Те са ръчно изработени в Индия от естествена юта, рециклиран памук от тъкани за сари, а понякога дори от остатъци от деним. Всяко изделие е малко по-различно. И това не е дефект. Това всъщност е вашето предимство. Вие не продавате просто килим. Вие продавате майсторска изработка, устойчивост и индивидуалност. Те са меки на допир, издръжливи и могат да се перат, което премахва колебанията у клиентите. А ето как можете да ги позиционирате. Вариантът от 9-10 см, идеален под масичка за кафе, мигновен стилен акцент. А по-големите размери са идеалната основа за хола. Визуално те създават тази рустикална екоестетика, която хората активно търсят. Така че вместо да описвате кръгъл килим юта 120 см, го представете като лесен начин да преобразите дома си в нещо естествено, топло и обмислено. И това е промяната. А ето как можете да ги позиционирате. Вариантът от 9-10 см. Идеален под масичка за кафе. Мигновен стилен акцент. Но ето къде повечето продавачи грешат. Те изброяват един килим, една възглавница, по един продукт на страница, без връзка, без история, без причина клиентите да добавят още в кошниците си. И точно там продажбите зациклят, защото клиентите не купуват просто продукти, те купуват комбинации. И ако не им покажете как нещата си пасват, те обикновено не се сещат сами. И тук асортимента ви се разширява. Индийските памучни килими на стан, 100% памук, ръчно тъкани в Индия, изчистени, минималистични и универсални.
Предлагат се в аква. Нека сваля един, за да ви покажа. Предлага се в аква, който имаме тук. А също имаме кремаво, антрацит и сиво. Тези се продават най-лесно. Защо? Защото пасват на почти всеки интериор. Модерен, рустикален, скандинавски, минималистичен и се предлагат в различни размери, което дава гъвкавост. Сега, нека помислим като клиент. Може да не са готови за смел килим, но ще изберат нещо неутрално и сигурно. И ето защо този продукт работи. Той наистина сваля бариерата за покупка. И пак, те не купуват просто текстура, те купуват комфорт, топлина, практичност. Това е продукт, който гради доверие във вашия магазин. Сега всичко се променя, когато комбинирате продукти. Така че нека добавим калъвките за възглавници от парцалени черги. Те са направени от рециклирани тъкани, точно като чергите. Тук имате цип. Така че сега имате черга, подходяща калъвка и последователна история. Предлагат се в различни цветови комбинации, като многоцветни оранжеви, сиви, сини, червени, зелени, всички различни цветове. И само погледнете това. Това просто внася толкова много цвят във вашия магазин. И накрая нашето последно попълнение – калъвките за възглавници от жакард. Клиентите ни помолиха да разширим тази гама. И го направихме с повече детайли, повече цветове, повече дизайни и по-луксозно усещане. И нека не забравяме за пълнежите за възглавници, така че това са 100% естествени пет влакна. Така че имате възможност да продавате само калъвката или да продавате възглавниците с пълнежа вътре. Или може би държите пълнежа точно до касата като възможна допълнителна продажба. И това е просто лесен начин да увеличите средната стойност на поръчката. Сега нека направим крачка назад. Това, което започна като възглавница и черга, се превръща в цяла колекция. Основа от естествена черга, памучни опции, цветни възглавници, луксозни жакардови слоеве и допълнителни пълнежи. Това вече е асортимент. Това дава на клиентите нещо, върху което да надграждат. Нещо, което превръща обикновеното текстилно изделие в постоянни продажби. Благодаря ви, че гледахте. Ако ви е харесало, моля, харесайте, коментирайте и се абонирайте и ще се видим в следващото видео на Можете ли да продадете това. Чао!